На 43 за втори път бременна. Yes! Забелязахме, че от няколко месеца тялото на Никола се променя и аз си казвам, ами можеш ли да чувстваш като си бременна? И тя ми казва, Не го усещам. Може би имам само подут корем. кога може да направим тест за бременност? Най-рано на 14 януари правим тест, защото по-рано няма никакъв смисъл. И така на 14-ти теста обратно, теста показа 2 чертички. Какво значи това, Нова? Мама, имам бебе. Дайте! Yes, браво! И сега принудих Никол, сядай тук да запишем едно видео за нашата аудитория в Да го Facebook, споделяме с TikTok, теб, да да го знаеш споделим с какво теб. се случва при нас. И какво се случва? Съм бремена. Сега от тук нататък говоря много повече за как да се грижа за здравето, когато една жена е бремена, какво пия, какво правим, какви движения можем да направим, да се приготвим и за раждане. Очаквана прекрасно време, прекрасна 2026. Като винаги. А? За кофе. Но какво стана? Я да. Yes. Оп.